Само Здравейте, колко пичове. В момента направих стъбичка водна. Водна парзалка. И ево вижу. А какво? Къде се честват? Тук са, бе. Къде? Пишко. Няма ги чествате. Няма ти главата. Няма не ги виждам, чести път. Еми, цъкни върху тех. Аз ще ги Не виждам. ги показва като камъни, бе. Да. Мерси. Ти моля да ги фарш. Да. Не ме пуска с някакви 10 ябълки, някакви други глупости на много просто. Да. И заради това ти... Палегото. това е хубаво. Ма що чупиш ли гото, бе? Чупих ли го? Да. Ти в момента нещо правиш. Само стоиш и отваряш такова. Отваряш вратата. Друго не. Ти бих, че аз бе чупиш често някакви глупости, тук често си слишно като камъни. Чупил си. Ти си чул вода тук. Това път е за надолу, ли? Само стоиш при вратата в момента. Ти бих, слизам в водата. Карахме ти споделя екрана. Пичове ще излезне, ще влезне, чакайте. Бах ти бъгли сървър. Не, бе, нещо по-сложно, като такива. Добре, пак си превърши бъдната врата. Аре, ходим да копаем. Чеде, аз не знам къде съм. Тук съм, бе. Сега. Сега вече Пак се взема движиш. чешмите, това са камъни. Добре, не да чупиш нищо. Аре, в тази мина. В тази мина. Окей. Давай, човек. Си да трошиш. Просто спри. Не си се логнал, но заради това се движиш, а? Това ти ще се логна. Къде мина? Не е тъп да си лесно. Не, бе, просто честото не ги виждам, бе. Ева, бе. Там го на крипа. Един бе, аз горе потък. Верно е, стиш ми на едно место. Ако минаш пред вратата, бе. Заки. Ти се прави на тъп. Не, бе, сървър, бе. От сървъра, а? Така ще кажеш. Виж, че даже не мога да чупя един бок. Така ще кажеш. Няма снимам, защото няма смисъл. Окей. Ако такова, Заки може да отсъства малко. Ще продължи да си строя. Вери кола. Какъв кол, бе? Не чупиш тук кола, надам къде е тук. Да виж ли помня да се дали се движи. Ще ми я уреди. Не се движиш. Ето. Нека торче съм взел. Да, чупи торче. Слушай, пак чупиш ме. Не знам какво правя, защото ми забили всичко. Често да не мога да ги видя. Виждам ги вече. Ама не мога да ги отваря. Да, това не можеш. Чакай да ги unlockна. Пак проект. Да въртнем една лига после. Добре, чакай да се снима програма на Майнкрафт. Добре. Първо яките игри. Ти си някакви шибани настройки са сложени. И пак не ми улагам. Пак е. Някакви звуки. Добре, трябва това. Ще ти чести лок, не чекай нещо. Не, оправи го. Трябва ли? Да. Не чекай дали мога да го отворя сега. Не. Нямам къде. Мале, админа на този сервер е пълен тапан. Не, то просто препълнени. Админа, бе. Нещо забива, бе. Админа е тапанар. Що така? Обвинява админа за всичко. Той е 232 админа. Още и 58 да. Имаш ли сега? Да. От 4 минути. Ето му се рече. Аз ми това 50 гроси някъде. Дължи на колон долар.
често. Слушай, ферма. Дес. Направи ферма. Да, беше прав. Много готин дед направиш ферма. Да, там това е една духа. Това е Значи, ако ще аз да диван, защото не ти такова се хубаво. И си. А Бени си нас. И да направи почки. Да тренираш на чуби за... Ми ще накарам. Не, това не тренирам малко, ама... Не, ще Любо училище. тренирам само това е. Защото Радко да виж момиче да тренира. Че само да почне с ним. Че на програмка. Бандикал. Не, точно не се честно. Здравейте хора, аз Стилек Да, Коста. и мене GTV. Да. Не скачате. Си преминувам И- канала GT. Преминува ли? Не, още не. Еми то пак и така. И този епизод ще правим ферма, нали? Да. И супер често нали, в предишния епизод гриснахме там някакви гости семена от диня и тиква си намерихме. И това ще правим ферма. Но искаме някакви само семена. Ама ще трябва бяха торта да направим, че... аз мога да отварям често. Чух скелет. И то сървър нещо да бива, да бива нещо с самия сървър и на двамата ни лагаше. Идея си само на мен лагва. Това ли ще е? Да, за сега това. Ти какво искаш? Ако искаш да не е вътре в пещера, искаш да е така отвън, защото няма да растат. Не, ще растат. Един път направи... Ако има светлина, и торчова и вода ще растат. Правил съм си, така че тихо са. Аз съм го превил, но не растеха преди. Абе, тихо са. Just тихо. Става, пасти. Май се оправи лага, бе. Почти. Тя че взимам пръст. Добре, да унеси някакви торчове, аз ще разширя малко. Добре, са. Тя че взимам пръст. Бахман. Стаки малко ще ни стигне ли пръст? И той един так ще стигне. Не, извинявам се. Ебал го. Поне се оправи малко лага. Не много чак толкова много колкото. Така, натури на всека. Къде падне. Окей, сега. Доста стоим дърт, нали? What the fuck? Знаеш какво да го взема от често. Чакай, сега ще направим нещо. Дали беше падна. беше? Добре, това е. Имам само 16 дърт. Може да си направим пъти до повърхността нагоре, нали? Чакай, че не знам откъде падна. От тук, нали да. Падна ли? Репърна. Чакай сега. Сега ще направим едно нещо. Първото. Сега тук също. Така. Не, тук, не. Тук има дупка, бе. Да, знам. И не сави тук да... Двамата ли падна? Добре. Там горе да не славам, къде е славам дърт? Абе, тихо са, пости напротив. Или да дърт? Аз ще направя сега тук какво да е нужно. Що му удриш? Обучай, хвърлям ти дърт. Абе, не бе. Аз имам Побирам малко дърта. стаки много. Нищо, да ще събера още малко тук има. Биеме. Вън хвали. Ние сме близо до повърхността, бе. Аз ще направя път до повърхността. Не. Искам да сме хайт. То няма никакво се Какво ти пука? Ето, направих. Много бавно става.
по мен нормално, не баго. Какво правя, аз не знам. Ако мислиш, че аз знам. Това не е кафета, такова. Ако си си такова в пещера. От тук. Да има фест. Мога да направи камен дух ли да си украсим къща. Да, о, направих тук повърхността, малко трудно се излиза, ама. Ще излизам да видим какво има горе. Под някакъв лед излемнаха. И то вали с някое, ще взема с някой. И мога да си правим бити с снежни топки. Добре, тихо са. Тихо, че съм под Някакъв напрежение. ендерман, ще да го убия. Мамо, че да ходя, пише ходам, че ще умра. Мали, се се на време. Бей, пари чест. Чест, пари. Чакай. Дай. Аз Да. просто съм чакай. Не, нормално работа, като само да работа. О, не знам, това се потира вътре. Горе, там се вора. Звъни първо топ. Без да му се пълнеш такъв отзор. Напомняш. Върнам се паси спално. Не знам. Дало. Че аз нещо се обърках. Стол. Нещо налаги много яко. Да умре, бе. Чакай, според честа. Аз съм убил. Що? Не. Да е на копа, имаш Да, на копа. в честа горния. Ама ми трябва. Сложи в долния чест, това ще е. Не, трябва ми в момента. Си до нас. Дефектирам, ли съм убил? Беше вече. Аз съм убих. Не си, бе. Съм убих се. Не, ще чакам. Дай ми малко торчева да сложи. Чакай, бе. Чакай, бе, нуп. Не дай ми да сложи, бе. Чакай малко. Не, не слагай там водата, бе, не, бе. Пих. Ето. Пред мен фърлям ги. Еко, дай да сложи водата. Сложи в тия квадратчи, къде са две дупки. Да, ама и там ще сложи. стигне. И там ще сложи. По-красиво. Ма само там сложи, бе, то ще стигне. Окей. Чакай, не я спири, да. Така.
Някакъв G, да. Някакъв Да, клена, бе. рекорд. Какъв? Като си... Стивен. Процесор не е български, ама... Няма само да растат пак тиквите. къщи. И динят. Кажи. Тук видите какво ще бъде. А то може ли това? Малко за. Като не сме да виждате пак и секва. Защо не? Няма нищо. Не като... Може да си много. Да. Не капя напак. Спресен. Нищо. Дай да поставим дините. Ще последен. Едната се на един от друг тип. Чакаме да се напои с вода. Тогава. Давай направо с... Слагай ги дините. Взял си им само по 4 семена. Кой е динят? Кажи. Динята от Окей, пайс. Отиваме Мога тук отиваме трепа такова. Скелети. Много поръчна на диня, баг за тях. Тя ще после да още. Защото аз служих бонмил. Колко дини? О, 5 дини. 5 дини. Това дясно 5 дини. Много Чакай да скам. Да... Ай, нека се телепортира при мен, нема му приемане, баг. Бах съм бил. Дали не ми намери? Ето. Ако се телепортира при теб, може да се чуи. Да, той вече се пробва. Просто. Просто е така. Ако искаш тази ферма да ни я знам за такова. Само за това. За дините и типи. Ето ще. Окей. Ма дай ми колко да Представ, опра малко чак. това. Че. Точно, че. Ще да Е така да. умреш. Ето е. Средината нова. Често има. Ето. Да слушай. Ще опра малко... Фермата да е там. Спокойно, да. Така, слънце. Сега. Така. Той се горекува. И ще не знам и аз като скам. Така. Гордо правих това малко така. Ще пояка, ще видиш какво беше. Окей, така. Не знам аз като скам та на маркери, човек. Окей, тук има крипър. Останалите ми е порасна.
съм, не знам, какво стана, ако гръмна съм Всичко ти? се щупи, цялата къща. Да, бе. Верно ли, бе? Не, базикам се. Бях, че беше. А не лъжи, бе, просто базикам. Тази ферма викам да е само за такова. За дини и тикси. Мисля да няма други. Как искаш пич? За такова. За жито Добре, и как друго искаш. нещо. Трябва да измислят герой, който се бори с лага. Да измислят герой, Що? който се бори с лага. Измисли Да, герой, който да се да бори не с лага. лага. Те да знам, трябва да ги Той измислят. герой. Ви го кажа ли тия пътища тук станаха добре, бе? Тия пътища тук дали Какво? станаха добре? Ще съм допра ферма. Така, ареста ли Да, така? айде да кажеш да видиш пътищата. Ево. Едно сам. Ареста. Ево, тук и направо си долу в мината. Обаче изчакай. Ако мога само трябва да Да. заобиколя синче, яко. Малко повече точка трябва да сложиш. Сложи я с малко. Да не си спомнят някои зони, че са Заки, опасни да ги... Те, слезни долу да ми вземеш работите. къде то Долу умре. ще ми видиш работите къде са. Че аз ще съм. Че ми те... Бах, един човек. Не мога да казвам. Заку. Къде ще мина? Да. Нима да ме. Добре, заку.
Да. 4 минути. Друг торчетик, Беби Клипър, къде си ли там, да няма ли да му мусулман? Там къде си направил да станеш, да, е пътя за нагоре, да знаеш. Знам. Оттам издигнава вода. Не мога да ги направим автоматични тест. Ферми за дини, по-малко по-натам. Чакай да се развием това. Супер, супер, даже без... Няма диаманти. Аз съм на втори епизод, усещаш ли? Това не си трябва диаманти, Трябва диаманти. затова не ти трябва. Добре, трябва диаманти. Аз ти говоря като цяло. Арахме да попадем. Сега. Няма ли какво друго да измислим какво да правим? Окей. Не, отиваме да купаваме за диаманти. Добре, сега само ще го... Остави неща. Сега ще покажа какво ще направя. Ето ми купавам. Имам само 9 торча, ама къде си? Взех малко камък. Че ми трябва. Ще се телепортирам. Там ли мина? Не, чакай. Добре, не се излезем. Ми Си приеми правя кирки. Има ли желязо? Имаме 4. Страни поче желязо, после се можеш. Окей, направих си кирки. А торчове имаш? Защото аз имам още 5 само. Седем. Аз ще направя. Аз ще не слагам тия рибни станаха малко да се осветли. Здраве. Мерси. Имам. Ето и 2 стака. Два стака. Ми направих почти 4 стака. Браво. Даже почти 5. Ето ти толкова. Почти. Аре, ево за ти по каминята. Ето тук викам. Тук ли? Ето така, надолу. Аз тук, Това ти не от да тук. 40. Аре, аз тук, ти от тук. Ну така, ти от ляво си тия. Ма прави 3 високи. Ой, да бе. Момиче е гадно тук. Окей. Така, Запиши се, секунда. запиши ли? Аз ще правя. И тук отдясно. Чакай го тук, какво е? Нищо. Дупката, не пътя. О, желязо. Видео. Око. Защото изхабих целия за торчува. Ще го взема. Изхабих всички кол за торчува, така че той ще го вземе. Не дава, като видиш, там тук желязо има хода. Като видиш някъде кол и ще го взимам и аз. Той при мен има, бе. Пахне, Добре. ще го вземем на това.
Пак ще мина на бахти. О, желязо. Дембре, няма ли намери някакъв диамант? И на... Ние сме на... Чакай, бе. 25, той тук... На 26. Чакай, къде си? Чакай, ма. Давай. Чакай. Не знаеш, че аз се закривам дупката. Давай. Еми тогава. Не бъде да закрия. Да. Съм бъркал. На колко? Но... нека тук попаднахме. Бум. Това е лево 12. Бием се догоре. Ще да закрием сега. Тук. На кое лево сме? 13, значи да 12. Пак. Има лава, може да ми диаманти. 12 ли не 11 копим? Еми, Аз ще на 11 трябва да копим 12 пъти. Тук окей, някакъв редстон кол намерили. yes, cool. Лава. Аз съм пълен с лава, не иска да дойде до мен даже да ме убие. Еми, просто лоялно. Няма под теб е лавата. О, голд. Намерих злато. Окей, yes. И желязо не е. Вземи Злато го. е. Да, взимай ги ти. Само ми слагай после пътечката. Ама ми трябва диаманти. Не голд. И мен ми пише почти кирката. Имаш ли друга? Имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Какви сти? Ами, Камъни. една желязни и всичко съм Какво камен. допустите горе да направя на Не бе, аз имам камен, аз съм желязно. Ау. Аз имам 18 желязо в момента. Окей, това е добре. Мога да направиш няколко. Бая мога. То за какво не име човек? Само кирки ни трябва в началото. Кирка даже и лопата не ми трябва. Лопати и камен. Лопата е за какво ти е? Той си с камен става. Още редстон и камън и кол. О, тук някой си е копал мина, бе. Някой минала преща. Ще запиша да не си спалмат с някакви дебини. Тук от редстон е кола, не дава 40 бахти. Кола не ме го вземем, защото не сме за кол в момента. Ей, дай кирка. Сега чекай. Какво ни го взел? Не, гледам тук някой копал и то не е малко. Ай, взимай. Да не чукам. Аз те. Две. Още да. Стига толкова. И ако намерим диамант, имаш ли железен? Да. О. Окей, лава. По-леко копай. Не, спри да копаеш. Това И се качи при мен. няма да падне спокойно. Тук при лавата може да има диамант.
Да, знам, пич. Минал при доста опасен участък. Ние си го продължих отгоре. Как се светка вънка, видиш? Не. Бахти време. Какво такова? Добре, че си направих лопата. Добре, че си направих лопата. Не ми пуснах някаква лопата. Тук има редстон дерево и това е, че не е на пътя. Пича. И какво пък ти направил? Тук се кърпи. Не си. Ну, тоже раз. Отивам до къщата да го сложа, да пече желязото и ще се върнем. Аз мога да се върна. Окей. Върнете процедура. Да си измислим едни чест с тия нещата, къде са суровини. Добре, споко. Ето горния чест ще го направя. Добре, пич. Чак тук се качва някакъв крипър при мен. Точно до мен за малко да мра, човек. Ще го убиш. Не, той гръмна. Говори нещо. Вече съм при теб, да знаеш. Не може ли се телепортираш? Аз се върна. Аха. Смисъл, къде си бех там, ще продължа ние. Да. И къде си? Напред. И колко напред си купава. Никак диамант сме намерили още чути. Идвам, виждам се вече.
Намерих някакъв пич мините. Кой намерихме? Някакъв пич мините намерих. Да, седем миналото състояние там. То дали не обро диамантите букваха гаден? М? Дали той не обро диамантите букваха гаден? Някой ги е намерил. Абе ще има още. Ще има. Той е обрал само там, къде е минал. Бах, Окей. Заки, познай какво намерих. диаманти. Да. Тя да ги видя. Да Три. ги видя, не виж. 4, Не, да ги видя. 5, диамант. Така. Чакай, види ръката. Ето. Малко са. Трябва ни още един за 2 кирки. Нали? Що? Трябва ни още един за 2 кирки. Сега ще намерим още един. Добре, че сме оптимисти. Колко бил с едно без чип. Не знам. Ми 4-6. Вера ми. Аз това ще викам да го направим 50 и толкова, защото не ми спре по-дълъг. Окей, една лига след това и сте толкова. Да, не е. Прелага. На сервера още малко забива. Не ми се оправя направо. На теб не си забива, нали? Не. Малко, много малко. Но Да, нещо не. самия сервер се е бъгав. Само като чупиш купчетата лепа, нали? Обаче самия сервер се е бъгав. А че също стои на мен не е така. Иначе не ми лажи. Ето кой ще лаги Майнкрафт. Ми смисъл то на мен прича, не ми лажа, ама искаме купчета. Ама като снимам клип се виждаш какви била са. Да, и на мен лигата се така човек. Ама на лигата нема снимаш, защото по-хубаво да не ми лаги. Тук бах ти не клипиш. Чул мен Нерван, чуваш ли? Не, аз ще имам звуковете, не мога игра Майнкрафт с звукове, не знам защо. Аре, диаманти, няма ли ги това? Защо на мен? Направо чупи ми се копача. Окей.
А защо на мен точно? Мисъл пак. Окей, аз имам още едно. О, диамант. Диамант, това е. Желязо. Бах и объркване. Не ме сепка. Не искам диаманти, аз какво направя? Има още желязо. И при мен желязо. Това бъкано желязо е баг. И при мен. Само диамантите не са намерил още. Аз съм. Не трябва чак толкова много. Имам 50 Желязо след да камън. върши работа. Е много ясно. Аз принципно в серверите на Майнкрафт. Какво си купувам диамантите от магазин, за какво копиш? Пак те, като копаш пак ги намираш, ама. Аз така имам около. Просто изтака диаманти в един сервер, трябва време да ти покажем. Ще напълно с диаманти къща ми на 55 етажа, честно. Значи каква е огромна къща. То така не е яко, като не че копаш ти диаманти. Всичко яко е така си ги намериш. Едно ясно. Така бедров чак има. Мартине, бръсни мустака, не преграча. Беше днеска на плажа. Днеска се прави бомба. Предното се прави като хвърлиш само така напред. Качи водата. Трениш настрани. Ние всички тук да го ебахаме. Редстоуна няма да го взимам. Що? Не ми трябва. Някакъв? Тук гледам ти не си го взимал. Аз да я вземай. Взех да два стака. Обсидиан. Някакъв равин. Облачи хора в къщата. Мисля там доста на нещата. Чакай, стой до края. Не викам, аз спирам на снимам. Той аз. Че е хов къща. Аз им бе камъни. Като ще виж от причесто да виж къде има много камъни. Да, споко. Камъни. Натура желязо скочи. Злато бяха шибани от. Направи си. Не разихме се, какво? Да. Особено фермата ме радва как стана. Какво? Фермата ме радва как стана. Радват. Да, ево виж, че всичко е поникнало много Вече човек. не го бири да го. Целият ред в момента го взех с Дини. Целият ред беше с Диня.
ти 4 години събрал. Ево в този, в левиче, да, в другия тип. Сега ще покажа какво ни е стъпот. Ще пробваме на място. Окей. Яко ще получи. Мога да е впещерано това в тази. Даже пак поникнаха нови човек, смет. Не е така добре ли? Всеки той си тиква. Тя ли? Да, Виж стъпот. да, окей. Той си тиква. И да свършваме. Айде, фърлих я. Аз кажи. Той че. Ни ела за мен. Ево е за това новото тук, красивото. Е така върху често, ти върху един, аз върху другия. Е, това е. Селфи. Сорки и сташаци. И това беше всичко от нас. И да се сабскрайбнете и не знам още какво. И да харесайте всичко, правете, гледайте и чао!